Здравейте и добре дошли в новият епизод на Аркадата на игрите. Сега предполагам, че сте гледали, да кажем, по YouTube за Ерик Ван Уайлдермен, EVW, ето, EVW Impossible. Тук търсих едно ниво, не че нещо ми се разбра. EVW, да, точно за този ютубър. Той прави много такива recent tab challenge. Не, че сега намирам някое, да. Това май с това е станал бая известен и... Да, познахте, идеята ми е и ние да направим Recent Tab Challenge. EVW, ако превеждаш от български на английски, сори, ама и аз искам да го пробвам, айде. Значи, сега, понеже съм на скрин рекордър, няма как да го видите, но си взимам един лист химикал да записвам колко живота, колко други работи имам. Сега ще кажа правилата само един момент. Ей сега! Добре, тук съм. Маля, това отнема доста време. Не знам дали някой чува, ама всъщност сега си снимам това видео на леглото. Добре, както и да е. Значи започваме с 100 живота. Добре. И също 100 живота имам. Значи, само да запиша 100 живота. Сега мисля да имам 10 скипа. Нали, като трябва да скипвам дадено ниво, че е много трудно или нещо е невъзможно. 100 живота, 10 скипа. Също така 10 практис ръна. И... така. Това са правилата. Да започваме. Recent Tab, ето тук по средата. И първото ниво Money Circles от Pro Noob Newbie. Така ли се чете? Опа. Добре, това е скип. Добре, 2 живота. Значи 98 живота. И 9 скипа. Мале. Ужас. The Only Way от WN Zroch. Slaughterhouse, да. Много зле, бе. Да. 8 скипа. Изгубих още един живот, значи 97 живота. Боже. Целта е да минем колко се може повече нива, нали? Добре, иначе това е лесно. Ще си дам още няколко опита, защото това ниво си е лесно. Сега... чакай, защо взех? Що минах през същия път? Това... добре, е рандом. Сега ще ми дава само горе. Са долу. Сори, ама... колко живота? 3. Иначе на третия живот аз не умрях, просто изчезнах от нивото и... мисля, че това се близа само 2 живота изгубени. Значи съм до 95 живота и 7 скипа. Боже. Чай, добре ли беше да го скипвам това? Не знам. Rainbow с двойно W от Робин Вале. Добре. Ох, боже. Много съм зле. Добре, да пак.
Що съм толкова зле на Swing Copter? Това дошъл, все го забравям. Да, но скоро да се свърши с това, че направил. Окей, Рейнбоу. Боже. Yes, айде най-сетне първото ниво минахме. Едно ниво. Най-сетне. Записвам си просто. Аз го минах от Get It. Все едно не съм го минал. Пак и пак. Както и да е Space Control. Сега не видях от кой беше. Две нива. Минути. Супер. И... Чакай, аз тук забравих. Имам още 5 живота, които бях изгубил, значи съм на 90 живота. Поларгайст. Скип. Ами, 6 скипа. Така... Много гадно, ама... Това ще е първият ми епизод, пък и много не съм усвикнал. Как? Как бе? Аха. И GG, ама... добре. Черна лука. Супер. 3 нива минути, 2 живота изгубени. Само да запиша, че, нали ви казах, записвам си. Колко живота казах, че бях изгубил? 2. На третия опит аз просто минах нивото, затова не се брои. Under the Sea под морето. Монетите. Една монета плюс един живот, маля, аз за малко да забравя. Но тя не ми се взима. Боже. Сега какво да направя? Не мисля, че това ще го мина, така че... Скип. Остават ми 5 скипа. Половината съм ги изхарчил много бързо. Колко живота изгубих? 2. 86 живота, Red Demon от Бенко 12 нещо си там. Малко е шумно. Добре, както и да е. Ами, лесно. Ще да кажа, че е лесно. О, боже. Всъщност, нямаше Ground Spikes там, бе. Шамълби. Ниво шамълби. Добре. Боже. На трипъл спайкове. Хич не съм добре. Така, нищо не мога да направя. Едва ги прескачам. Добре. Да, шоп. Кой ще каже, че това предстои? Хай, пауза, че става скучно. Практисирам правя. Чакай малко. Ма това стиля да вземе монетата. Когато съм на практис мод, няма нещо поражение върху животите ми. Не ми се отнемат животи. Ако сте гледали EVW, знаете. Ако не, сега знаете. Мале, защо използвах практис ран? Късно е. Използвам е. Я отдолу нещо да мога да падна, не. Та песен Stay Inside Me на Ocular Nebula. Направо... ето тук долу можех да мина. Добре, 9 практис ръна. Добре, 9 ми остават практис ръна. Не че 9 съм използвал. Добре, как ти да е? Накрая ще си видя животите са.
Какво е това? Какъв е то тайминг? Yes. Скип не ме интересува. 4 скипа ми остават, ама... И колко живота съм изгубил? 26 живота. 60 живота. Ужас. Еми... Ай, 60 живота... Ми остават само. И... Всъщност... Аз почти не съм минал никакви нива, само 3. Само 3 нива, може. Sparkle of Light. Добре. Това е лесно. Какво? Значи удари си главата и падна направо към... Шипа направо към този спайка. Боже, боже, боже. Добре, сега как? Добре, разбрах. Ай. На платформа не съм много така. Окей, не мога да се справя много добре, ама... Правя какво правя. Добре. Ай, 4-то ниво минато. Колко живота изгубени? Еми, 59 живота. 4 нива минути. Най-сетне. 59 живота, 4 нива минути и всъщност... Боже, боже, боже. Ужас. Ужас. Как? Практисиран ще ми трябва за това. Чакай, аз не мога да натискам ли? Чакай. Това не се брои. Ако нещо ми бъгна само. Не, пак. Аз казвам, че това ниво е невъзможно и според мен като ниво е невъзможно не трябва да се броят животите, защото колкото и да използвам, аз няма да мога да мина нивото. Даже скип няма да ти дам ниво. Provos Volcano GD, как го минаваш това? Как? Как Verify ли го? Как бе? Level download failed. Нищо не може да направим, просто скип. Ми към следващото. Мисля ти да не се броят, защото просто аз как да го предвида това. Добре. 4 живота изгубени, на 5 не умрях. И скип. Значи ми остават 3 скипа. И изгубените животи са 4. 55 живота. Еми, readme 2. Какво беше това? Как да загубих живот до 2? 54 живота. 5 нива минути. Айде най-сетне 5 нива поне. Даш пат. Как? Чакай малко. О! Как? Чакай малко. Това ще го мина. Как? Как се прави това? Отказвам се. 15 живота изгубени. Значи, само да си сметна колко живота ми остават. 39 живота. 2 скипа ми остават, защото сега изразходвам един скип. Просто това ниво, мисля, че ще го мина. Добре, сега съм го скипнал и вече не ми се броят тия животи, ако отпадна. Гледай просто какво е това. Бъгнато. Да, ето. Не! Не се брои. Защото вече го скипнах. Както и да. Ужас. Опа. Как така? Как се минава това? Как се минава това? Боже, боже. Скип. Един скип и оставам. Един скип само имам, ама...
Сори, сега всички ги използвах току-що. И още 4 живота съм изгубил или 5. Не, на 5 май умрях. Броя го за 5 живота са. 5 живота. Имам 39 живота и минус 5, 34 живота. Ох, боже. И един скип. Практис рановете колко още? 9. Да, 9. World Trucks Challenge на Рисентал. Значи... Чакай, това е лесно, бе. Напротив. Practice run. Просто... Ох, боже. Как? Нещо май... Бъг ли е било това, шо ли е било? Там. Няма значение. Тън. Трябва да се натиска в това нещо. Са. Yes. Значи, как? Нещо не стана като хората, я пак. Оставам с още 8 практис рана. И... много скипа, защото скипвам и това ниво са. Това как се прави, бе? Това верно ли е невъзможно? Добре, не знам. Така че ще го скипна и ще си ми отбележа, че съм с един скип по-малко. Всъщност аз вече отбележих. Чакай, това е началото на Bloodbath. Всъщност, я чакай малко да видя нещо. Така, бе. За това говоря аз. Така. Сега всичко стана толкова лесно, всъщност. Айде и така. Това е стигли Madness. Що? Това е много готино. Добре, сега това па що е? Некви работи. Всъщност нивото беше много лесно. Нещо, което не съм мислил, че ще кажа някога. Дори тук нямаше как да го скипна това. Ще се опитам пак. Се стигнах до толкова далече, пасак. Що да не го мина? Ще го мина, не? Все едно има и Time Warp, така. Имам такъв Time Warp, нещо са сложили. Подобно, освен Speed Change, ама както и да е. Това го прави по-лесно за Straight Fire. Така. Добре, както и да е. Трябва вече малко да се стегна, защото това е още първи епизод, да. Ама нещата не вървят много надобре. Да гледам да сме живи и здрави, па сега ако ще да върват. Пак. Ще отговоря. Добре, ще използвам този Secret Way, че направо щях да го... Ама аз не мога да го скипна, аз трябва сега да го мина и чак тогава да мина към следващото ниво. Значи... Ужас. Сега скипвах много на често. И сега просто... Ужас. Сега нямам скипове, с които да си послужа и... Освен да въведа някакво ново правило. 10 живота са равни на скип. И сега с колко имам? 34. Значи оставам с 24 живота. Това е за което се сещам. Само един момент. Върнах се, просто... Семейни работи. Добре, както и да е. Продължаваме. Всъщност, колко живота вече изгубих? Значи...
Ако имам 24 живота и сега съм изгубил 19, аз имам още 5 живота. Не. Не. Имам останали 5 живота, значи 5 опита и... Това е. Да се опитам поне да мина нивото, що? Мале, аз изобщо не забравих, че имам ограничени животи. Сигурен съм, че и EVW е забравил поне един път. Сега, никой не е така безгрешен. Всички правим грешки. Така че сега да объркам. С две думи, голяма работа. Това не е на живот и смърт. Дано да го мина това ниво, че просто... Добре, сега как се прави? Yes, бе! Добре, това как го направих, всъщност не знам. Ама... най-седне. Колко живота? 0, защото го минах още на първи опит, добре. 5 живота, 0 скипа. Колко прати се рано имах пак да видя на това лист? Чакай малко, 8. Сега съм вече на втората страница и да си запиша всичко. 5 живота, 8 прати страна, ай. Чули се как ми тропна химикала? С който пише? Не знам. Значи сега имам само 5 живота. Дано да ми се паднат лесни нива, че не знам. Какво става? Боже. Така. Значи. Почти го минах нивото. Щом почти го минах, естествено, че ще си го мина, де. Сега така да го оставя да го мина 99,99 там, не знам си колко деветки процента и да се откажа, да. И това ставаше. Как за Бога умрях там, 4 живота. Всъщност, аз колко нива вече минах? Аз забравих да видя, чакай малко. 1, 2, 3. Това тук не се брои. 4, 5. Едно тук не се брои. 6, 7. 6, 7, боже. 6, 7. Добре, че 7 нива съм минал само. И... имам 4 живота, да. Супер. Хард от Рахаха. Сега как? Как? Как умрех? Чакай, как се прави това? Не, това е невъзможно. Няма как. Не, невъзможно, impossible. Я да и нещо, някой коментар да е писал, не. Кварти 2-1-0-8-2-0-15. Не ми се четеше цялото число и не така на едноцифрени го прочетох. Опа. Чакай, аз имам 4 живота. Мина един мина. Това ми е последния живот. Не. Мале. Ма кой да се сети, бе, човек? Чип. Дано съм в безопасност. Кварти. Даже той няма предвид кварти. Моля те, фри. Не, няма да взема 4 time speed. Отрязвам какво ме чака. Курти. Написа го както трябваше. Не, монетите! Може да иззема 3 екстра живота, бе. Значи... Още едно ниво минато. И значи... 8 нива съм минал. Сега ако умра е гейм овър. Layout 2.
Game over. Всъщност, знам, че вече съм Game over, просто искам да видя колко опита ще ми отнеме да мина нивото. Не, че се броят. Нещо, че се брои, че съм минал нивото или си давам екстра животи. Да, съм вече Game over. Просто искам да видя колко опита ще ми отнеме да мина нивото. Защото, как умрях на толкова лесно ниво? Добре, няма значение, без друго съм Game over. Успях да мина 8 нива, като ми останаха 8 практиса, на които защо не ги използвах. Всъщност и аз не знам. Това беше първият епизод и другата седмица може да има и втора част, айде. Ако съберем повече от 5 лайка, я прави, айде. Довиждане и се абонирайте с камбанката, за да получавате всички известия, като качам ново видео, шортс, публикация, там какво се сетите. И харесайте видеото. Довиждане!